Ето това е тениска, която ще бъде с светеща в тъмното щампа. Тази тениска също ще бъде с отчасти светеща в тъмното щампа. Ще ви ги покажа след малко. Рюкзак. Ето вече са готови тениските, които всъщност правих до момента. Ето така сега може да се види ефекта всъщност на светещата в тъмно щампа. Върху тази щампа може да се рисува, може да се изписват послания и е доста интерактивна. Уникален подарък за всеки повод и за всяко дете и всъщност възрастен.